Здравейте всички, които сте закупили този, мога да кажа, много добър волан. Тип бюджета, разбира се, Genesis Borg 400. И в това клипче ще ви покажа как да си направите настройките за ETSD. И като начало, ако вече сте го включили в компютъра, отидете в Control Panel, устройства, принтери и ще видите иконката му. Може да си ги извадите на десктопа, ако искате да си направите прак път за по-лесно отваряне. Настройки няма кой знае какво. Но в свойства може да тествате дали работят бутоните, цък-цък, дали волана се върти надясно, наляво, всички бутони ли функционират, кои се дублират, има ли такива, газ, спирачка. В допълнителните настройки Settings може да направите връщане по подразбиране, ако нещо се съмнявате, че не е окей, калибриране може да се направи, което не го препоръчвам. Така че затваряме тия прозорци, то реално погледното няма кой знае какво. Така че влизаме в сайта, за да видим дали оттам може да се изтегли някаква допълнителна информация. Пишеме Genesis Borg 400, той не излиза веднага на първи план. Цъкаме. Тук си го цъкаме на български. Това е цената, за която се предлага. Има стойки за захващане, има и вендузи. Аз лично ползвам само 4 вендузи, предните две, които са, и задните две. Както видите, отзад в кодовете са само един. Прочитаме всички суперлативи за волана и в най-ниско долу техническата информация, съвместимост, Xbox, PlayStation 3, PlayStation 4, физически данни, ръководство за потребителя. Това съответно са PDF файл, който си го изтегляте, въобще всичко, което ви интересува, изтегляте. Карта на бутоните, изтегляте, отваряте и тук се вижда, че за всяка една конзола за компютър въобще как да се разпознават бутоните. Другото е ръководство за потребителя. Има сигурно български, въобще всякакви езици. Може да прочетете и как се активира самия волан. Въобще всичко, каквото ви интересува, но най-добре да обърнете внимание на чувствителността, ако не ви харесва, дали да е по-силна или по-слаба. Тук сега ще направим тези 4 бутона и перата, които са задно дясно и ляво перо. Тези бутони по принцип ви съветвам да не ги използвате. Така, влизаме в настройки, управление на волана. Разбира се, нямаме скорости, цъкаме на автоматична скоростна кутия, разширени настройки. Тук нищо не пипам. Само проверявам дали играта е разпознала волана, така че въртя надясно. Той като цяло се държи като мишка. Въртя наляво. Долу е педала за газта. Проверка дали е разпознат. Проверка спирачка дали е разпознат. И това е в общи линии. Нажаваме напред, завършваме настройките и както виждате тук го разпознава като джойстик. Така че обязателно трябва да го преместим на волан. Отново в същото меню, където вече настройваме на 0 и ако случайно имаме индикация, че волана е активен, трябва да го преместим на 1%. Мъртва точка за завиване. Тогава пак тестваме. В случайен случай волана постоянно ще завива, ако имаме индикация. Въртим надолу
Педала за гъста на 0, супер. Педала за спирачки на 0, супер. Другото, което трябва да се направи, е да тестваме дали волана се синхронизира с завъртането, което извършваме. Ако всъщност липсва такова и се движи по-бавно или по-бързо, отиваме пак на настройки, управление, и в това меню, според зависи, нали, как се държи волана, го променяме. При мен мисля, че беше 40-45, долу си оставяте 0,5%. Променяме и бутоните, всички, които са зададени на волана, ги премахваме, за да не се получи дублиране, защото някой не ги, когато се дублират, не ги активира. Всичко, което е зададено по подразбиране за волана. Долу махаме абсолютно всичко, което е зададено. Връчваме нагоре и четем внимателно всичко това, което ще се променя. Дали искаме то да бъде от клавиатурата или да бъде на волана. Имате право на 10 бутона, така че първото са мигачите, които аз са ви подвека. Четем нагоре за какво става въпрос. Ляв десен мигач, преключване на светлините, четем кои светлини са. Избираме си бутон. Другото е клаксон. Това е бутон B, който е Escape и се задейства. Връщаме се в менюто за бутони и клавишни комбинации. Така, това е бутон B вече, който сме задали. Светлина сигнализация, четем за кои светлини става въпрос. Горе дясно. Това е за пресветване на дълги, къси дълги светлини. Тук слагаме тромби. Извън габаритна сигнализация вече всички знаят какво е. Имам сирени. Така че ако искате да вие на волана, си го слагате на волана. Ако не, използвате бутоните от клавиатурата, които са основно в лявата част на менюто. Така, Cruise Control ви препоръчвам по принцип да си използвате, но ако не искате да ползвате, аз го слагам на волана, така че четеме надолу какво още може да се промени. Може да си направите скорости, ако искате да си ползвате от клавиатурата, може да ги сложите на волана за превключване на скорост и сваляне на окачването. Сваляне на задно окачване, аз съм си направил допълнителни бутони за по-лесно взимане на товари. Тук е отваряне и затваряне на прозорци. Всичко обаче ми е на клавиатурата. Много по-удобно е все пак. Това е изглед от кабината. Винаги използвам 10 бутонна мишка, за да мога да имам подвижен поглед. И това е в общи линии настройките. Това е за клавишните комбинации. Бутона, които може би ако повече да са тук в завъртане на клавиатура или геймпад. Връщането на волана не ви е необходимо, защото той като цяло се връща сам. Другото меню е по желание, аз лично съм го изключил. Вибрациите, пак отиваме в управление, понеже ги пропуснах в началото, са по подразбиране в това меню. Ако света значи волана е правилно разпознат, може да си ги настроите както на вас ви е удобно. Така че това е всичко, давате газ. И ако съм успял да помогна по някакъв начин да си направите настройките и ви е харесал клипа, слагайте по един лайк и споделяйте. Това беше от мен. Чао, чао!